С затоплянето на времето настъпва и сезонът на бирата. Полезна ли е наистина тя и в какви количества обаче? С други думи, що е то бирено коремче, има ли почва у нас? Ще ви покажем и на живо как се произвежда жива бира. Това са темите на разговорът ни в следващите минути. Добро утро, казвам на Ивана Радомирова, която е главен секретар на Съюза на пивоварите. Добро утро. Има ли бирено коремче? Почва у нас. Мита за биреното коремче действително много време битуваше в представите и на консуматорите на пиво, и на тези, които пък точно заради това го избягваха. Но през последните години се правят все повече проучвания върху различните качества на бирата и много учени, които се занимават с тези проблеми, красноречиво и подкрепено с много медицински факти стигнаха до заключението, че бирата не е виновна за така нареченото бирено коремче. Ако е виновно? Мезето ли? Бирата съдържа 43 калории на 100 мл течност, а забележете, безалкохолната едва 18 килокалории. Така че обикновено прекомерната консумация, съчетана с някои неподходящи мазни храни, на практика се оказва, че е причина за така нареченото бирено коремче, което всъщност не е бирено коремче. Да, така. С какво обаче трябва да се консумира бирата? Тогава, след като мазните храни бирата проблеми. Има своите специфики и своите характерни традиции в употребата. И в това отношение, в нашите представи, най-често тя битува, свързвайки с кебабчета или с картофки. Пържени картофки, наденички. А трябва да кажа, че тя може да е една много пълноценна част от съвременния здравословен режим на хранене и хората могат да я съчетават с други храни. Като ние например... тук само да направим едно уточнение, че ние не потикваме хората да пият бира, алкохол. Има и безалкохолна бира, така или иначе. Първо така, че трябва да знаем, че каквото и да говорим, ние говорим за една умерена и разумна консумация. И това всеки път трябва да бъде подчертавано. Както и това, че за тези, които не желаят да консумират алкохолна бира, вече на пазара има и безалкохолна бира и нискоалкохолна бира с алкохолно съдържание по 2%. Така че в това отношение всеки консуматор има право на избор. Така че е добре да се съчетава с по-леки храни. Сега да кажем първо какво виждаме в момента. Вървят кадри от филма, който ни предоставихте, Пътят на бирата. Да ни кажете накратичко. Всъщност. Разбира се, специално в България Пътя на бирата има 130 годишна история и всъщност той се свързва с един от културните коридори към Европа, защото българи завършили в Европа и европейци са тези, които са направили първите пивоварни фабрики. Всяка жена си избира мъж, който пие бира ли? Прочетоха някакъв такъв лозунг. Всяка жена си избира мъж, който умерено консумира бира и всъщност това няма нищо лошо, защото, както казах, при умерена консумация пивото би могло да бъде част от здравословния начин на живот. То е една изцяло естествена напитка, която се произвежда от малц, от хмел, от пивни дрожди, известни като бирена мая, и от вода. И неговата формула е много приятна и лека за организма. Много дълги години хората са възприемали бирата като храна, а през средновековието дори като лекарствено средство. Знаете, тогава има много чумни и други епидемии. И не са пиели вода, всъщност това ги е именно защото най-често това са били източниците на зараза. В нашето съвремие, слава Богу, ние нямаме такива проблеми, но хората трябва да знаят, че действително в съставките на пивото има, в суровините, от които то се произвежда, има много полезни качества. Включително има и витамини. Това са витамини, това са антиоксиданти, това са фибри, това са минерали, особено силици и магнези. И всичко това може да е част от съвременната диета на българина. След малко ще стане дума и за това какво е всъщност допустимото количество, което може да се пие. Ще го коментираме с вас.
Чухме и полезните съвети за качеството на бирата. Има обаче един особен вид бира, който може да се намери рядко. Това е живата бира. Какво точно представлява тя и как се произвежда, ще разберем сега, защото на пряката ни линия вече е нашият репортер Ива Василева. Добро утро, Ива! Добро утро, Вики! Само до преди няколко часа на една стена разстояние от мен хората са се забавлявали именно пиейки жива бира. Така че доста хора биха ми завидели, тъй като не само деня си започвам от тук, но и цялата си работна седмица. Намираме се в една мини пивоварна в центъра на София и ще си говорим с Иван Карагьозов, пивовар, за това какво всъщност представлява живата бира. Добро утро от мен. Добро утро. Живата бира представлява бира, направена както се прави всяка останала бира. Единствено това е, че не е филтрована, т.е. не е отделена бирената мая от нея. Извинявайте. Не е отделена бирената мая, не е пастеризирана и не са добавени консерванти. Нека да разкажем какво се случва, колко време продължава всеки процес. Значи, за да се получи една хубава бира, ни трябват вода, малц, хмел и мая. Това са продуктите, от които суровините, от които е правена бира от средновековието насам. Тук при нас имаме неща без водата. Разкажете ни малко повече. Кое какво е? Това са видовете малц, които ползваме при нас. Това е хмела, който придава горчивина и характерен аромат на пивото. Това е бирената мая, която дава ферментацията, превръща захарите в алкохол и въглероден двуокис. Водата е най-важната суровина, всъщност, която... Обикновена вода от чешмата или минава преработка? Има изисквания за пивоварната вода. За радост тук в София сме много благодетелствани от към вода. Единственото, което се налага е едно механично филтроване и един филтър с активен въглен за отделяне на хлори. Оттам нататък софийската вода е много добра за пивоварни нужди. Вече, ако има други параметри самата вода, да се налагат и други преработки. Споменахте ми, че се слага винаги от... Разкажете ми, слага се винаги от по-светлия малц? Значи това са видовете малц, които ползваме. Светлия малц, малца по принцип, да разкажат с две думи, малца представлява преработен ечемик. Ечемик, който е оставен накиснат, оставен да покълне, т.е. симулирани са условията в почвата и са му дадени условията. Опитано е да почне да расте. На един определен етап от растежа се спира с висока температура и ако само се суши, става светъл малц, което е този светъл малц, който показвате. Той се слага при всички положения? Той се слага, да, във всички бири. Вече за червена, за тъмна бира се слагат и други типове малц. Това е карамел малц, има и тъмен малц. Вече от съотношенията с тях и съответно технологията, която ползваме, се получават вече червената, тъмната бира, пшеничната бира и така нататък. Нека да кажем малко за съоръженията около нас. Всичко, което можете да видите тук, го има и в големите заводи, само че тук е много, много, много маничко. Това е варилната инсталация, в нея малца и водата се смесват, майшуват, което е ни процеси за да се получат захари, които после да ферментират. Филтрова се, добавя се хмела по време на варенето, вари се час и половина някъде, зависимо с каква бира правим. Добавяме хмела. Хмеловете са поне два вида, най-често 3-4 сорта хмел се слагат. Вече различните хмелове дават различна горчивина, различен аромат и от пропорциите и смесването на тези видове хмелове става и характерното за тези бири. Колко време трае процесът в онази част? Някъде около 10 часа трябва, за да мине през всичките процеси, през всичките апарати, да се прехвърли от тук-там. След като се свари, минава в тези съдове за ферментация, ферментира с бирена мая. Бирената мая усвоява захарите, които сме получили по време на варенето и от тях прави алкохол и въглероден двуокис. Грубото ферментиране, основната ферментация е за 5-6 дена някъде и се ферментира тук в тези ферментатори, като се следи как върви ферментацията. Вече полученото така нареченото зелено пиво се прехвърля в съдовете за отлежаване, където при много ниска температура от 2 градуса и налягане, което си идва от самата ферментация от отделения въглероден двуокис,
газира естествено бирата. В продължение на поне 20-30 дена отлежава тук, газира се естествено, протичат и някои други процеси и вече след този процес на отлежаване получаваме готовата жива бира. Първо да ви помоля да ми сипете малко бира, въпреки ранния час, за да видим как изглежда и да ми разкажете малко повече за това какво е различното между тази жива бира и бирата от магазина. Значи тази жива бира, след като отлежи и се получи вече в готов вариант, ето заповядайте, тя още не е бира, но прилича все повече прилича на готовата бира. Готовата жива бира е по-малко мътна, вече с пяна, газирана. Това е само ферментирало, така начинно зелено пиво. Може ли да се пие така? Да, може, не е най-доброто, нали, все пак ако беше вкусно така, ще има да го продаваме така. Но това е вече на доста крайен етап, доста прилича на готова. Процента на алкохол в живата бира по-голям ли отколкото в тази по магазините? Не, значи процентът алкохол зависи от рецептурата, от това колко малко се слага, а не от това дали е жива или не. Така че бирите, които правим тук при нас, като жива бира, са с същата крепост, както бирите, които си купуваме от магазин. Има ли етикеция на сервиране на бирата? Тоест, изискване чашата да е топла, студена? Да, в принцип по-лесно се налива, когато чашата е студена. Това не разгазира допълнително напитката. Вече когато една бира е добре направена, хубаво направена, тя се сипва лесно, дава добра пяна, която да издържа дълго време, да не пада бързо и съответно има някакво такова правило, че хубава бирата, която оставя пяна по чашата след като пиете. Тоест вижда се колко пъти сте отпили от нея. Много ви благодаря и за това, че толкова рано се отзовахте на поканата ни. Ние ви оставяме и после ще ви кажем за вкусовите качества на всяка бира. Благодаря на теб и на твоя гост. Ето това е една алтернатива за хората, които предпочитат пивото. Да, не бих казала точно, че това е алтернатива, а това е едно допълнително обогатяване на възможностите. Да, защото не се предлага навсякъде. Да, не се предлага навсякъде и самата обстановка, в която се произвежда и това, че консуматора може директно да види къде е станало това, е допълнително удоволствие, разбира се. Колко бира пие българин? Увеличава ли или намалява консумацията заради криза? Най-високите консумации въобще в цялата история на пивопроизводството в нашата страна бяха през 2007 и 2008 година, когато българин е консумирал около 73 литра на глава от населението бира. За година? За година, разбира се. За съжаление, след стагнацията на пазара следствие на икономическата криза, има спад, който, забележете, е особено осезателен в заведенията, където се предлага бира. Тоест хората пият в къщи бира, хората предпочитат да пият в къщи. И консумацията се премести от заведенията към къщи, както и се търсят бири от по-ниския ценови сегмент и такива в по-евтини опаковки. И в тази връзка бирата в пластмасови опаковки достигна около 57% от общата консумация. Същевременно споменахте, че има навлязли нови марки. Да, през миналата година инвестициите в пивоварната индустрия продължиха и то много интензивно. Те са около 50 милиона лева и излязаха на пазара много нови асортименти и видове бира. Някои от тях обаче са на доста ниска цена. Как може да коментираме качество, цена? Тези бири, които се произвеждат от нашите колеги, аз не мога да коментирам техните цени, тъй като това не е част от наблюденията, които правим, но лично на мене като консуматор и като потребител ми прави впечатление, че се предлагат някои вносни марки или такива, които са частни марки на различни търговски вериги, действително на изключително ниски цени, което лично за мен е доста съмнително, защото вероятно има нещо, което е странно, за да може при внос на бира да има толкова ниски цени. Но иначе мога да кажа абсолютно убедено,
на базата на изследвания, които ние ежегодно правим в независими лаборатории, че българската бира е изключително качествена. Тя по нищо не отстъпва на тези бири, които се произвеждат в Германия, в Австрия, в Обединеното кралство, нали, тези Чехия, характерни бирени държави. И българският потребител в това отношение може да бъде абсолютно спокоен. Абсолютно спокоен. Колко са заетите в сектора към момента? През миналата година по данни на НОИ са 2900 човека, което е малко повече от предходната година и всъщност ние като работодатели сме много доволни, че успяхме да запазим своята работна сила, както се казва. Тъй като един пивовар трудно се извървява този път, за да стане човек майстор-пивовар. И в това отношение аз съм си позволила да донеса един учебник "Технология на пивото", който е на нашия професор Кабзев от Пловдивския университет и главен асистент Игнатов. Така че виждате само един малък сегмент какво означава това да бъде извървян. Безспорно е така. Тъй като така пивоварите са голям работодател, и от гледна точка на това, че може би заплатите в този сектор са по-високи. Ами да, така сочи точно тази справка на НОИ, на която се позовах. Още повече, че това са наистина отговорни работодатели и ние имаме изключително добри отношения с нашите синдикални организации. Какви са постъпленията в държавния бюджет? Постъпленията за миналата година, специално от акциз, са 77 милиона лева. Имайки предвид предходни години анализа, който сме направили, общо постъпленията са равностойността на около 160 милиона евро, което смятам, че за една такава малка, все пак, индустрия, в която участват само 5 пивоварни компании, е действително впечатляващо. Малка индустрия, но с социална отговорност. Вие направите редица кампании. Една от последните, вие можете да повлияете, разговаряте с детето си за алкохола, като направихте ето такива листовки. Да, това е една кампания, насочена към родителите, тъй като ние искаме всички да обединим усилия и лица под 18 години да не експериментират с алкохол. Знаете, че често пъти се казва, че това е проблем и то наистина е така. Законът е ясен, продажбите на лица под 18 години са забранени и ние считаме, че с нашата кампания, която тази година ще бъде под надслова "Спортът е по-добрия начин децата да пораснат", действително можем да възпитаваме в нашите деца едни здравословни навици на живот. Като споменахте здравословни навици на живот, какви са допустимите количества бира всъщност, които според данните на Световната здравна организация, това са не повече от 1 литър за мъжете и не повече от 600 милилитра за дамите. Като тук се има предвид алкохолното съдържание, както е при нашите бири, около 4,5%. Да, това е дневно, до 5 пъти седмично. Така че в това отношение всички трябва да бъдем отговорни. И другото, което е много важно, с което започнахме и нашия разговор, е, че при умерена консумация може да има тези положителни ползи за здравите хора и за здравословния начин на живот. Продължаваме по тази тема с един репортаж, тъй като всички сме чували изразът "бирено коремче" и за него стана така в началото на разговора ни дума. Що е то обаче, има ли почва у нас? Решихме да проверим дали прословутото шкембенце е просто нарицателно за хората с заседнал начин на живот или наистина бирата е причина за надебеляването, разказва Ива Василева. Според последни проучвания, консумацията на бира влияе положително на храносмилането, което има своето обяснение. Ако бирата или каквато и да е течност се приема по време на хранене, тя разрежда стомашните сохове, което в същото време намалява способността за по-бързо разграждане на тези храни, които ние сме поели. Всеки е чувал за така нареченото бирено коремче, което също, оказва се, не е мит. При слаби хора, когато имат проблем с това, че не могат да напълнеят, се препоръчва прием на бирена мая. От гледна точка на това, че биричката, ако е само бира, защото е чист въглехидрат, от нея се пълнее. Запазена марка на мъжете, а все по-често и на жените, консумацията на бира пред телевизора, докато хапваме нещо пържено или чипс. Това удоволствие има своята висока цена. Не може едно тяло да издържа от 2, примерно до 3000 калории дневно, ние да го тъпчем с 4-5,
и другите няма къде да отидат, освен на паласките. Не винаги обаче бирата играе ролята на демона за добра фигура. Хора, които ядат месо, може да си поръчат едно шишче или някаква пържола и като вземат бира и няколко ядки, и в случая те правят баланс. Ако си вземат и една малка салатка, дори може да изпият и още една бира. Според диетолозите, за дамите умерена консумация означава 2 бири по 330 мл, а за господата 2 по 500, при условие, че спазваме съвета за балансирано хранене и отдаваме нужното внимание на спорта. Обаче, ако да речем на един спорт изразходваме 1000 калории, а ние сме поели 5000, няма как да изразходваме. Ние трябва да разберем доколко може да изразходваме тези калории. По традиция, кихлебареното пиво се пие ледено студено, особено в сезона на бирата – лятото. По принцип, лятото е добре да се пият топли напитки. Това е лично моето мнение. По този начин ние охлаждаме тялото, когато пиеме студено нещо. Ние единственото, което правим, е да се потиме. Ако пиеме топъл чай, ние някак си балансираме нещата. В заключение, за да избегнем биреното коремче, е важно да консумираме бирата с мярка и да обръщаме внимание по колко и с какво мезе. Ето, че и нашите репортери са стигнали до същия извод. Да, не може да е друг, защото той се позовава на научни изследвания. Какъв ще бъде летния сезон за пивоварната индустрия? Очакваме през лятото да има, както всяко лято, една добра консумация на кихлибарената течност. Надяваме се да се възстанови така наречения студен пазар, т.е. през заведенията за обществено хранене, да има един добър туристически сезон, защото това рефлектира и върху нашите продажби. И най-важното, което е, нашите консуматори да бъдат доволни. Да, и да консумират с мярка. Да, да консумират с удоволствие, но най-вече с мярка. Чудесен финал на нашия разговор.